Това е Ейб. Моментът на истината. Помниш ли трите ми ключа за успеха? Недей, се, дани. Хайде! Не мога да гледам! Но не мога и да не гледам! Счичо ти, Лапан, когато търсехме хамстера на мрака. Какво? Да те открия беше най-хубавото нещо. Заповядай, което ми се случи. Ало! Не е истина, че ще ни видят с този изрод кокозайл. Всички ми се подиграват, татко. Ти какво очакваше, нали? Той е почти пиле! Не, той е почти заек. Пиле! Заек! Пиле! Звучи, сякаш те окуражават. Пиле! Заек! Пиле! Заек! Пиле! Мога да занеса на татко хамстера на мрака. Всички ще ме приемат. Добре съм. От създателите на семейството на голямата стъпка. Искате водач? Бройте ме. Следвайте стъпките ми и ще успеем. Това е много жалко. Изглежда, че ще трябва да се върнем. Последвайте ме. За да влезеш в храма на хамстера на мрака, трябва да преминеш през трите смъртоносни капана. Не може ли да са два капана? Бягайте! Дръжте ги! Внимавай! Аз потъвам! Не мърдай! Родени сме с нещо, което ни прави различни. Кой е готов да се вози? Велико! Ти избираш как да гледаш на тези неща. Те ни правят специални. Започваме! О, моля те! Не! Не можа ли да донесеш по-голям камшик, а мек? Кокозайл и хамстърът на мрака. Ти колко летящи зайци си виждала? Имаш крила, нали? Не мога да летя! Можеш да летиш! Виж, не мога да летя! 20 май само в кината.